БСП, ДПС и Атака не желаят България да е член на Европейския съюз. Това управление е водено от интересите на Русия. Това обявиха в ефира на телевизия Европа популярния български актьор Славчо Пеев и основателя на една от най-добрите български рок-групи «Фактор» Веселин Тодоров. Какво е АЕЦ Белене? Ми ти си отговаряш. АЕЦ Белене е нещо, което е влияние. Чуждо влияние. Ние сме членове на Европейския съюз. Някой може да не иска, ние сме член. Ние трябва да се съобразяваме с Европейския съюз. Това е цялото. Затова се казва Европейски съюз. И който много има много хора в средите на тези, които управляват в момента, които искат да имат друго влияние. Хора, които разграбват България панически, хора, които са слуги на друг император, който все още... Руски, естествено. Ами, вие никой не знаят, например, тези лъжи, които се насаждат. Освободили ни от турско роб. Защо не ни освободиха 824-та, когато освободиха Гърция? Къде бяха? Значи, това са хора, които са подли към България. Те никога не са искали доброто ни. И Славчо Пеев и Веселин Тодоров всеки ден отделят от времето си, за да подкрепят протестите срещу управлението на правителството на БСП, ДПС и Атака. Обещава, че няма да се изморят да бъдат на площад независимост, докато не постигнат крайната цел – оставката на кабинета. Ако искаш пак да има слънце всеки ден...